Ако можехте да вечеряте с който и да е човек на света, между живите или мъртвите, кой би бил той? С цар Симеон. Какво ви кара да се гордеете като българин? Постиженията на нашия народ. Ако можехте да оставите едно послание на бъдещите поколения, кое би било то? Да живеят с чест. Ако можехте да промените едно историческо събитие, кое щяхте да изберете? 1396 година. Коя е най-голямата ви мечта, която още не сте постигнали? България да стане от Ирландия. Ако трябваше да живеете в друга епоха, коя бихте избрали? Пак 1390 година някъде. Кой е най-смелият ви избор, който сте направили в живота си? Ами най-смелият ми избор е мога да кажа да се изправя срещу тази машина, срещу която съм се изправил в момента. Ако можехте да получите отговор на един въпрос, за каквото и да е, лично за вас или света, какво щяхте да попитате? В момента щях да попитам какво трябва да направя, за да победя. Ето, ако имахте някаква суперсила, какво щяхте да направите? Ами ако имах суперсила, нямаше да използвам, защото нямаше да е честно. Кое е най-абсурдното нещо, което някога сте чували за себе си? Че имам 300 ядрени ракети. Какво ви вдъхновява най-много в работата ви? Това може да промени баланса в Европа. Трябва да кажем на Франция, че не са само те ядрена сила и България е такава. Какво ви вдъхновява най-много в работата ви? Възможността да творя. Ако можехте да смените професията си, какъв щяхте да бъдете? Лесуват. Кой е най-запомнящият се момент от детството ви? Книгите. Как се справяте с провалите? Винаги давам най-доброто от себе си и явно толкова мога. Какво ви мотивира да ставате сутрин? Децата. Коя е най-голямата ви страст извън работата? Извън работата... цялата ми работа е свързана с страстите ми. Нямам нещо различно. Финални въпроси. Имате ли си любима българска дума? Знания. Какво бихте посъветвали 18-годишния Ивелин Михайлов? Да не си губи времето. Ако можехте да прекарате един ден като някой друг, кого бихте избрали? Може и да е историческа личност. Не знам. Кое определяте за най-голямото си постижение в живота до сега? Построяването на исторически парк. Коя е любимата ви туристическа дестинация? Родопите. Любима храна? Любима храна. Яйца. Кой е любимия ви празник? 3 марта.